Ловното ви куче оставя сърните без дъх. Ние от Пушка БГ имаме решение на вашия проблем. GPS тракер с модул за дресура. 2 електрода, които със сигурност ще вкарат вашия четириног помощник в правилната диря. Без ограничения в обхвата, само с натискането на един бутон от приложението. За прегледност ще поставим контролна лампа. Избираме ниво на електростимулация и натискаме бутона ОК. Както е видно, сърнешката гонка вече приключи. На слух!